И така, здравейте, уважаеми зрители и слушатели на Радио Гама и Мелодия, зрители на Медиа Северозапад. Продължаваме отново с включването от София. Днес колегите ни съобщиха, че ще имаме и включване от зала фестивал, нали беше, или универсиада, се ги бъркам, където борят гласовете и се хой с чувалчетата. Последния път бяха в Армеец. Колежката ни след 19 часа ще може да предава на живо оттам и ще имаме няколко включвания с нея, така че останете с нас и следобедното прекъсване, което ще имаме с програмата в изборния ден на Медиа Северозапад, Радио Гама и Радио Мелодия. Да. В тази връзка последна информация всъщност от последните минути. Технически проблеми са засечени днес при гласуване и са установени в 26-ти избирателен район в столицата. Проблемите са свързани с машините, които се намират там. Оказало се, че някои от тях не издават бележки. Това обаче по-късно е било отстранено. Това съобщи като цяло пред медиите председателят на районната избирателна комисия Димитър Димитров. Нещо интересно от Гърция, уважаеми слушатели, където също нашите сънародници гласуват. Там ги карат да попълват съответно различни видове декларации за това, че ще гласуват в съответните секции. Това беше установено още преди време от Централна избирателна комисия. Случва се следното, хората се оплакват, че се губи много време, попълват се декорации. Според хората на опашката, по информация на господин Вихрен Матев, са около 10-15 минути чакане за попълване само на декорациите, отделно за въпросното гласуване. Има хора обаче, които се отказват да чакат и си тръгват, се съобщава още в комуникето, така че имайте предвид, че този начин по-точно на гласуване и това усложняване на нещата ще доведе и до отказ от гласуване на хората, въпреки че аз продължавам да вярвам, че ще има по-голяма избирателна активност на тези избори. В тази връзка исках да кажа, че повечето граждани са упорити според наблюдатели и продължават да чакат на опашките, за да упразнят своя глас. Като цяло ситуацията в страната е спокойна. На този етап нямаме постъпили сигнали, поне при нас, за купуване и продаване на гласове. Разбира се, ситуацията е двупосочна. Едните продават, едните купуват, другите продават и така едни списъци, едно чудо. Всички знаем как се случват нещата. Сега, ще поговорим по няколко различни теми с нашите събеседници, докато чакаме и някакви предварителни изборни резултати, въпреки че на този етап избирателната активност като цяло е сравнително ниска, не повече от 7%. 8, да, щях да кажа, на други места видях 8, 7-8% избирателна активност на този етап. Но, както аз обичам да казвам, няма от какво да се притесняваме, защото все още е рано. Хората спят, на почивка са и най-важното, те първа ще отидат до урните, а и все пак машинното гласуване е по-бързо и по-лесно. В интерес на истината, като споменахте електронно гласуване, машинното гласуване е вид електронно гласуване. Но по не начин, изцяло. Той е вид принтерно гласуване. Така, имплементацията в България на машинното гласуване, да, според мен не е най-оптималната, която можеше да се извърши, но пък за сметка на това по-късно днес ще имаме разговор с Богомил Александров. Той е докторант по информационни технологии, който ще ни разкаже малко повече за блокчейн гласуването. Наскоро човекът е участвал в интересна научна конференция, на която се е разисквал въпросния блокчейн гласуването, да, и ще може това да ни разкаже малко интересно, повече. Да. Сега предлагам да преминем към следващия ни събеседник. Ще се опитаме да изберем адвокат Светла Миланова, с която ще говорим за проблемите в банковата система, проблемите в изборния кодекс и въобще за какво гласуваме днес според нея и това, което тя има като информация. Опитваме се сега да наберем госпожа Светла Миланова. Исках само да уточня, че тя е доста запозната с казусите, които са свързани конкретно с така наречените, как го имам предвид, проблеми, които хората имат с банковите и небанковите институции. С това... финансовите институции, доколкото знам, са частни съдебни изпълнители, води точно сериозни така борби. Точно така. Така че ще разберем малко повече от нея. В момента се опитваме да установим въпросната връзка, при което тя ще ни направи съпричастни, както аз обичам да казвам, към нейното мнение. Очакваме. Ало! Здравейте! Здравейте, адвокат Миланова! Както ви казах, уважаеми слушатели и зрители, в ефир сме с госпожа, всъщност адвокат
Светла Миланова. Ще говорим с нея за банките и малко и за изборите. Разбира се, актуалната тема, която всички ни вълнува на днешният 11 юли. Добър ден! Отново. Здравей, добър ден. Бихте ли ни разказали малко повече за това какво се случва в банковата система в България през последните години? Какви са вашите впечатления и каква информация бихте желали да споделите с аудиторията ни? Не знам дали всъщност, да, една голяма част от аудиторията, която е взимала кредити от 2008 година насам, напълно е наясно с практиките на банките, в които в крайна сметка като резултат е, че българският гражданин е ограбван от банките, защото в самите договори има заложени изключително много неравноправни клаузи и нелоялни търговски практики на самите банки, където търговският риск изцяло е бил прехвърлен на потребителя. И в един момент за последните буквално 15 години резултат е такъв, че обедняването на българският гражданин е достигнал до колосални размери благодарение на законодателство и на практики, които са били позволени от нашето законодателство и изобщо от управлението, което имаме. В крайна сметка, за всяка една държава най-големият актив това е неговия народ, гражданите, а не банките. В нашето положение има разместване на, тоест, на преференциите, които би трябвало да има една държава и едно управление. Така че в резултат на всичко това българският народ е ограбен от банките и това много добре го знаят всички, които са били кредитополучатели, особено за една голяма част от определени банки. И както казах, това в крайна сметка е в резултат от липса на законодателство, което да защити българският гражданин. И не знам доколко известно на слушателите, 2019 година имаше наказателна процедура срещу България за това, че има законодателство, което в крайна сметка не е съобразено защита правата на потребителите, т.е. на кредитополучателите. Имаше едно малко изменение в закона, което да подобри положението на българските граждани, но крайно недостатъчно. И аз поради тази причина считам, че тези избори, които в момента ще се проведат, ще бъдат изключително значение за по-нататъчното правосъдие в България и справедливост, която ще има. И поради тази причина призовавам всички да отидат и да гласуват, защото ще бъде много важно за по-нататъчното бъдеще като български граждани. Да, значи вие имате предвид, че държавата има своята, мога да кажа, една основна вина за това, което се е случило с банковия сектор последните години, благодарение на липса на правилно законодателство. Абсолютно. Всъщност това, което се случи за обедняването на българите и лишаването им от тяхната собственост е крайна сметка политика. Политика, а не някакво случайно недоразумение. Така че при всички положения ние се нуждаем от нов парламент, ново правителство, което да има стратегически цели, които са свързани с опазването на активите на българската държава и това са българските граждани, защото обезлюдяването на една държава в крайна сметка е лишава от ресурс. Адвокат Миланова, дали е удобно да ви помоля първо да видите дали всичко е наред с вашето видео, защото прекъсна при нас. Имаме звук, но нямаме видео, да. Да, нашите зрители да могат и да ви виждат. Да, добре е вече. Аз искам да ви... За съжаление, да, батерията ми явно пада и това е причината... Ние сме към края на разговора. Колежката иска да зададе само въпрос. Да, допълнително определено ще направим репортаж с вас на тема проблемите с финансовите институции в България и какви затруднения и всъщност срещат нашите съграждани с тях. Но сега искам по-скоро да ви попитам какво е вашето мнение за нанесените промени в изборния кодекс, дали са достатъчни, какво още трябва да се промени и дали тези промени ще могат да ни гарантират честни избори днес.
Доколкото бяха направени тези малки изменения с машинното гласуване, те носят определено някаква гаранция, че това, което се случваше през последните изобщо 20 години за подмяна на вота, не би трябвало да се случи поне толкова лесно. Едно от, всъщност, от основните неща, които трябва да бъдат заложени в един такъв изборен кодекс, при всички случаи осигуряване на тези основни принципи прозрачност, яснота и достъпност на информация. Защото каквото и да правиме, каквито и промени да правиме в изборния кодекс, ако нямаме тези основни принципи като основополагащи и водещи, всичко може да бъде подменено. Както се казва в тази стара максима, пътят към ада е усеян с добри намерения. Така че всичко може да бъде опорочено. В случая това беше много важно. Мога да кажа нещо от кухнята на вкарването на машинното гласуване. Да. През 2018 година бях в правната комисия в парламента. Така се случи просто покрай тези искания за граждански права по отношение на банките, това, което споменах. Но междувременно се разглеждаше и машинното гласуване. Тогава имаше изключително съпротивление от управляващите от ГЕРБ. От най-вече Валери Симеонов беше там и Валери Симеонов категорично се противопостави тогава машинното гласуване изобщо да бъде допуснато. Неговият аргумент беше влезе с една чаша кафе и каза... То това си аргумент? Странно е, че в... Да. С кафе. Предполагаме, бе твърде рано сутринта, за да е влязал в чаша кафе. Да, няма нищо. Не. Само да странно да кажа какъв му беше аргумент. Да, да. Не беше рано, то беше следобедо, беше това нещо. Ага. Но влезе с една чаша кафе и каза следното нещо. Аз току-що си взех ето тази чаша кафе от кафе автомата и ето това е машина. И аз му пуснах един лев, обаче той не ми върна 50 стотинки. Разбирате ли, ние не може и за... Ние изобщо не може да вярваме на машините. Да, изобщо за сметка на това е прецедент. Да, машината излъгла Валери Симеонов с 50 стотинки, а той ограби държавата с милиони. Това е наистина прецедент. Определено. И тогава, нали, имаше изключително съпротивление от всички представители на ГЕРБ. Десислава, вече забрах името, как се казваше. Атанасова. Тази известна госпожа Атанасова, да. Тя е много известна в средите. Беше с изключителното високомерие да кажем, как така ще се доверяваме на някакви си машини? Категорично не. Така е, нивото на смисъл на дигитализация в ГЕРБ е ниско. Да. Прекъсва доста връзката. Изборния кодекс. И не допуснаха. Най-вероятно да. Преди това, че... Не, няма проблем. Благодаря ви много за вашето включване. Ще направим допълнителен разговор с вас, за да поговорим повече за вашата тема. Много ви благодарим. Да. Благодаря. Лек ден ви желая. И на вас. И така, извиняваме се първо за леките технически проблеми. Винаги е нормално, когато излъчваме на живо. Както разбрахте от госпожа, в случая говорихме с адвокат Миланова. Светла Миланова. Да. Банките ни ограбват, държавата не прави нищо за това, както знаете последните 20 години, може би. Те си правят каквото си искат тяхното лоби, внасят си закони, променят си законите, както има изгодно. ГЕРБ и други политически сили. Колега, аз искам само да напомня, че в изборния ден не се споменават лошите партии. Е добре да се ограничаваме. Ние сме ограничени, вече 12 години сме ограничени, колежки. Така, от единствено изостанал дебил. Така, идеята ми беше, че въпросът е, че тези хора също са били преди в машинното гласуване, както чухте, бяха назовани по имена и терминология. И аз предлагам да съберем, да обявим SMS, DMS номер Валери и да му върнем 50 стотинки. Така, аз също, между другото, не съм учудена от коментара на господин Симеонов. За сметка на това, че съм изключително учудена, че след обедно време той е пил кафе. Но да, като изключим... Това също е много учудващо. Така, да, като изключим така предпочитанията за напитки на представителите на така наречените националистически партии в България,
Предлагам да се върнем към нашия кореспондент, именно Велимира Василева, да, която ще предаде на живо от една секция в град София. Да, тя се намира в... Да, ще разговаряме с член на секционна избирателна комисия. Велимира Василева е там, нашият кореспондент. 20-та секция е уведомила колежката, че се намира в 20-та секция. Там ще разговаря с председателят Слава Чавдарова, е лицето, с което ще разговаря колежката на място. Сега се опитваме да осъществим връзка с нея. Да видим дали все още има представител при нея или колежката е сама. Това няма да има смисъл някакво сериозно значение. Въпросът е да осъществим връзка и да видим какво се случва в тази 20-та избирателна секция. И така, очакваме свързване с Велимира, да видим какво ще се случи. Ето, имаме, мисля, вече връзка. Добър ден, чуваме ли се? Чуваме се много добре, колеги. Добре. Извинявам се много, че така въртя камерата. Няма проблем. Все пак днешно време ПТС е импровизиран. Разбира се. Няма нещо, което да е закодирано. Така, сега, какво се случва в 20-та секция? В 20-та секция всичко е нормално. Даже това е 20-та секция към 93-то средно основно училище Александър Тодоров Балан. В секцията изборите си вървят нормално. Както виждате, хората не бързат толкова, защото всеки знае, че изборният ден продължава до 20 часа. Да. За съжаление, оговорени ми Събеседник отиде да си хапне нещо, защото от сутринта са тук, но виждам една дама и ако не съм много нахална... Не, опитай се. Здравейте, аз съм от Мега Сибирозапад. Само да кажете, справят ли се с работата с електронното гласуване? Машинното, да. Машино, да. Чувате ли? Да. Който се справи перфектно. 91 годишен гласоподавател се справя перфектно. Тоест, нашите скъпи роднини, баби и дядовци нямат проблем с гласуването. Чували се добре, да, колеги? Дамата каза, че имат голямо желание да гласуват точно машинно, защото е по-лесно. И както знаем, и по-бързо, а и всеки вече си говори с внуци, приятели, по скайп, месенджер, вайбър, всякакви комуникации. Нали така? Така е. Ами успешен изборен ден и да ви е вкусно. Не ви мислим лошо, защото ви хващаме, когато си хапвате. И така, колеги, това е от мене за момент. Да, едно питане само от студиото. При разговора ти с представителя на секционната избирателна комисия, дали случайно бяха констатирани, тя спомена за някакви нарушения, сигнали към тях на място? Не, няма никакви нарушения, няма никакви сигнали, няма както, за съжаление, нашето общество мисли априори, че щом сме тръгнали на избори, то тези избори вървят трудно. Не, няма такова нещо, всичко си върви гладко. Даже имаш един господин, който искаше да разбере доколко часа е изборния ден. Е, драги радиослушатели и зрители, до 20 часа е изборния ден. За закъснелите ще се удължи работния ден, ако отговарят на определена бройка. Но, моля ви, не закъснявайте. Защо? Защото в този живот Господ ни е дал едно единствено право и това е свободния избор. Приложете си свободния избор. Все пак това е право отгоре. А какво е вашето за тези, мнение? Които вярват. А дали избирателната активност ще се повиши в следобедните часове или точно обратното ще спадне? Ами, като го знаем на гласа на българите, ще се повиши. Винаги всичко правим в последната минута, но пък от друга страна, днес е финала на Европейското първенство по футбол и може би този финал ще ги активира малко по-рано да станат, да се оправят и да стигнат до изборните секции, защото оправданието не ми стигна времето. Всеки го е чувал и поне в този важен за българи на момент, нека да не го използваме. А мислите ли, че почивките предвид това, че сме в средата на летния сезон и Европейското първенство по футбол ще намалят избирателната активност драстично? Ми не. Мисля, че хора, които по принцип не обичат да гласуват, защото
им ангажираме времето през почивните им дни, те ще се облегнат на това, че сме в летни ваканции, че съответно футболния сезон е в действие. Така че, който обича да се оправдава, пак ще се намери оправдание, на което да се облегне. А не защото избора съвпада с почивните дни, с отпуските и с европейското първенство. Ясно, разбирам каква е ситуацията. Добре, благодаря ти много за това включване. Оставяме те така на стендбай, както се казва, за да можем да разговаряме и по-нататъка с теб. Ще очакваме още твои включвания. Разбира се, ще говорим и по други теми. И ако си намериш по пътя, както се казва, някой събеседник, няма да има проблем да ни сигнализираш и ние съответно да те включим в ефир, защото е интересно да чуем и разберем какво мислят хората в днешния изборен 11 юли. Благодаря ти, Велимира. Чуваме се и по-късно ще се чуем и разбира се пред края на изборния ден във връзка с резултатите от зала. На коя зала каза, че бъде, че аз вече ги обърках? Фестивална ли беше? Или... Зала фестивална. И аз ви благодаря, колеги. Стискам ви палци, всичко да е наред с другите репортажи и с изборния ден. И нека, приятели, призовавам ви, ако имате проблеми вкъщи, не си ги изнасяйте на улицата в изборния ден. Няма смисъл. Просто си ги решите в друг ден, по друго време. Но не и по време на изборите. Така е, така е. Благодаря ти много за това включване. Това беше нашият кореспондент Велимира Василева от секция номер 20 в София, където ви предадохме директно мнението на хора. Това беше член на секционната избирателна комисия, от който разбрахме, че 91 годишен господин се е справил без никакъв проблем с машинното гласуване. Този път не се обърках. Защото казвам... Не, ние както вече коментирахме, машинното гласуване да, то е част вид електронно гласуване, просто да. Нашата имплементация не е това, което може да бъде. Ами, какво значи? Възрастните хора се справят с машините и с машинното гласуване. Противно това, което на мнението се... на да. Така доста партии, както ги кръстихме по-рано, партии на статуквото, нали те така да, са известни. Да. Всъщност, нашите възрастни родители, баби и дядовци се справят прекрасно. Аз мога да кажа, моят дядо е на 88 години, навърши ги наскоро, и ние се чуваме по месенджър, изпраща ми да прочете нещо интересно. Голяма част от възрастните хора са точно като него, те си комуникират с деца и внуци, особено ако са в чужбина. И подобна машина, както разбрахме, и вече фактически не може да бъде пречка за тях. По никакъв начин. Да упражнят правото си на вод. Имайте предвид, че между другото и по-възрастните хора са много дисциплинирани по отношение на това, когато им се даде някое право, те да се възползват от него, било той в случая правото на гласуване. Докато при младите, мога да кажа, повече от по-малото поколение, тъй като аз вече не мога точно да спадам към тях, сме доста, доста раздвоени в това отношение. Дали динам и не динам, и най-важното, което се среща, ама какво точно ще прави, то нищо няма да се промени, затова няма да отида да гласувам. Колега, за твое голямо нещастие, може би, ти все още попадаш в поколението нещастие. На младите хора, да. Защото милениалите се делим на поколението Z и поколението X. Така че вие все още сте сред младите хора. И така като ни представители на младите хора днес, аз пък мога да дам обратната гледна точка. Напротив, смятам, че много мои връстници се интересуват живо от политика и ходят да гласуват, и то най-вече защото страшно много наши набори, нашето поколение, нашия сегмент от поколението на поколение 25 години, замина за чужбина. И дори моите приятели, бивши съученици, които са в чужбина, аз виждам, че те споделят политически материали, пишат статуси по въпроси, следят какво случва в България, гласуват задължително. Даже имам приятелка, която се върна от Австрия, за да гласува в България днес. Така че, напротив, смятам, че нашето поколение е много активно. Аз имам по-малък брат, тъкмо навърши 18 години. На предишните избори имаше възможност да гласува, на днешните избори също ще гласува. Така че, мисля, че са малко Той сам ли е направил според теб избора си или са му повлияли други фактори? Как мислиш? Защото, примерно, подобни деца на 18-19 години гласуват по влиянието на родителите. От типа на мама и тата ще гласуват за ти, аз ти Той определено не е гласувал по влияние на родителите. И окръжението, мисля, така да кажа. Мисля, че до известна степен семейното. Аз съм успяла да му повлияя. Аз му разказах за моя избор. Значи как въобще отишъл да гласува? Да, определено, най-вероятно аз съм му повлияла, но пък
още преди да има правото да гласува на местните избори, много беше харесал едни от кандидатите, които се явиха само на изборите в София. Една млада, изключително радикална партия, те не участва в момента на парламентарните избори, така че мисля, мога и да ги спомена. Може, разбира се. Да, да. Спаси София става въпрос. Той много беше харесал тяхната програма, техните материали. Те така спасиха София, че се обединиха с четири буквените. И много му се искаше аз да гласувам за тях. Сега други въпрос е, че те не отговарят на моите възгледи, малко са ми леви. Те не отговарят на нищо но вече. Пък, за сметка на това е показателно, че избора на младите, включително нали, избора на 18-годишния не е толкова предубеден от семейното. Не само, че не е предубеден от семейното, нали, от начина по който гласуват неговите нашите родители, ами. Те търсят нещо, което е интересно, нещо, което е модерно, нещо, което е добре представено. Разбирате, смисъл, ние живеем в едно общество, в което всеки един бизнес търси начин, по който да се позиционира чрез социални мрежи. И партиите започнаха да промотират по тази схема. Част от партиите се усетиха, по-новите партии, така да се каже, по-нестереотипните партии, сред които, нали, Спаси София, които сега споменаваме свободно, защото не участват на парламентарните избори. Те умеят да правят една красива политическа кампания, която да бъде актуална, докато проблемът на остана партии, така наречени на статуквото, е, че те не могат да се позиционират дигитално. Те не отговарят по какъв начин на мен една партия, като нали, част от партиите на статуквото, би могла да привлече гласа ми, като това не са партии, които се намират в света, в който аз живея. Те не са дигитализирани. Те не говорят за проблемите, които вълнуват мен или нали, по-младите хора, включително нали, вече нали, малкият ми брат на 18. Това на мен ми говори, че за в бъдеще техните, дори на тези избори, нали, аз приемам, че е възможно вота им да не е толкова нисък, колкото ми се иска, но пък за в бъдеще със сигурност ще спада, защото нашето поколение скоро ще заеме най-голям процент от гласуващите. Нали, ние растем. Така е, но има и нещо друго. Като цяло населението в България е застаряващо и тези хора, които са по-възрастните, за тях нещата вече отиват на, как да кажа, те вече смятат, че няма какво да се промени и е малко по-трудно да им промениш нагласите и други начина на живота, ако искаш. В смисъл да ги убедиш, че ако изберат тези и тези нови лица, те ще променят нещо и за тях, и за децата им. Тук имаме... възрастните хора много слушат децата си, нали? Те гледат на къде са ориентирани младите. Да, лошо е и влиянието на медиите в лицето на някои национални телевизии, които продължават да манипулират обществото с платени манипулации, репортажчета и каквото си измислите друго. И лошото е, че доста хора продължават да им вярват, по мое лично наблюдение. Смятам, че вече живеем в доста един така комуникативен свят и не е необходимо да се затваряме и да бъдем като коне с капаци, да легитимираме само това, което получаваме от екрана. Все пак, както и вие казахте, слушат децата си, и оттам те също имат доста повече информация вече за това какво се случва с определен кандидат, определена партия или платформа, да кажем, защото те вече започнаха да се наричат платформи. Аз виждам доста добра тенденция, що се отнася до възрастните хора, които наистина преди бяха системно облъчвани и от печатни медии, и от нали, някои и от електронните медии в лицето на телевизиите най-вече. Така, докато в момента, бидейки те все по-дигитализирани, те развиват една дигитална култура, която не е характерна дори за младите, нали, израснали с телефони. Те си задават въпроси. Това легитимно ли е? На този сайт легитимен ли е? Аз мога ли да, примерно, да си поръчам стока? Или тази новина истинска ли е? Mm-hmm. Така че, може би благодарение на, така да се кажа, страха от новото, те са много по-бдителни и много по-внимателни. И много си подбират източниците в интернет. Mm-hmm. Аз да, знам, виж, че е по-популярна. Е да, знам, че е по-популярна другата гледна точка, но пък аз държа да споделя и тези си наблюдения, защото те не са за подценяване. Не, много, не малко възрастни хора. Така се дигитализират и развиват дигитална култура. Да. Значи, тенденциите са много по-различни от това, което всъщност наблюдаваме в различните насоки, така че може би да очакваме някакви изненади на тия избори, доколкото аз така виждам и от вашия анализ и от това, което прочетох. Сега само ще цитирам какво се изкъкало онва от Банкя. Изборите били тотален хаос и кражба, все пак 10 години кражба е много правилна дума, която е успял да употреби в края на царуването си.
Нямаме нарушения в момента, уважаеми слушатели на изборния ден. В смисъл не са сигнализирали за такива до момента, нито към Централна избирателна комисия, нито пък някакви сериозни нарушения се легитимират по отношение на районни избирателни комисии и така нататък. Както разбрахте ме, по-късно ще включим отново Велимира Василева с коментар от темите и места, къде може да се случи всъщност някакъв контрол върху вота, за да разберем какво се случва. Това ще стане малко по-късно. Малко ще включим и Магдалена от Ямбол, ще включим всъщност една гражданка, мога да кажа директно, която ще ни запознае Магдалена Колева с това как тя е гласува, как е протекал изборния ден за нея. В тази връзка исках само да потвърда, че някои от проблемните секции, които споменахме сутринта с машините, при които не са сработили, проблемите вече са отстранени, а там, където не са могли да бъдат отстранени, е преминало на хартиено гласуване, съобщават от Централната избирателна комисия, което означава, че едно 90% от изборния процес в момента върви нормално и няма сериозни забележки по него, така да кажа. В Германия също изборите протичат нормално, няма някакви сериозни, как да кажа, нарушения там или пък да има някакви сигнали за проблеми. В 56 секции е спряно машинното гласуване общо в страната. Минават към хартиен вод. Както разбрахте, това го обяви сутринта Централната избирателна комисия, че имат подготовка за преминаване към хартиен вод на абсолютно всичките си секции, където се срещне този проблем. Най-вече проблемите са основно в София, Благоевград, Силистра, Бургаско, в Добрич също имаме такива проблеми, споменават от Централната избирателна комисия. Още 12 секции са се присъединили преди около 15 минути към на този проблем, но вече и той там е отстранен или е преминато съответно към гласуване с хартиени носители. 10516 са устройствата в страната. Нормално да има тук там някое дефектирало устройство или по-скоро неработещо. По-странното бяха сигналите от сутринта, че на много места се случва така, че реално погледнато секционните избирателни комисии не са запознати с работата на машините. За разлика от възрастните хора, да, дори възрастни. На 91 плюс години, както разбрахме от включването на Велимира преди малко. Нищо интересно, друго смисъл, което да ви така скандализира, ако мога да кажа, на днешните избори, въпреки че ако си спомняте. Има нещо интересно, което искам да споделя във връзка с това, което вие казахте за коментара на управляващият бивш премиер-лидер на една политическа партия, че изборите били подменени и царял хаос. Това е странно изказване, предвид, че според някой екзит полове към 10 сутринта той все още има притеснително висок процент. Така че ако за него това е хаос, представям си за какво се подготвили. Както казах, това не е хаос. Проблемът е, че в момента се гласува за първи път машино изцяло в цялата страна. И се справим отлично, според мен. Абсолютно. И това няма да подмени вота, а по-скоро ще го уравновеси. В моментите, в които на предишните избори гласувахме както хартиено, така и машинно, проблемите бяха много повече. И така в някои отношения може да се каже, че изборния ден не е толкова цареше хаос, колкото беше затруднен. Сега се разбирам тази риторика с хаоса, нали човека е решил, че ще въвежда ред върху това, което е създал. След като създаде хаос, реши да въведе ред. Да, смисъл, това всичко му се струва, че насякъде има хаос и така нататък. Нали, аз разбирам, повтаряли сме продължение на месец и половина преди изборна кампания едни определени реплики, дори в изборния ден не можем да се откъснем по никакъв начин от тях. Но пък държа да отбележа, че на тези избори, нали, ние като отразяващи и коментиращи това, което се случва за втори пореден изборен ден, така ми се струва много по-спокойно, много по-организирано и много по-отговорно подходено, отколкото на предишните избори. Така е, така е. Съгласен съм с теб. Има доста така доводи. Сега мисля, че няма да бъде проблем да включим Ямбол с Магдалена Колева, да видим какво точно се случва там. Мисля, че тя вече има готовност. Да видим дали ще успее. Не се знае обаче дали, смисъл имаме забележка в този случай, не се знае дали ще изработи камерата поради естеството на телефонния и апарат. Все пак не е с
как се казваше, шайба. Но все пак, да. Нищо, ние все пак ще научим от нея как е протекал изборния ден в Ямбол. Надявам се, защото ще бъде наистина интересно за нашите зрители и слушатели как са протекли нещата там. Все пак оттам имахме няколко сигнала и за това, че има доста, мога да кажа, некомпетентни хора там. Ало, добър ден. Чуваме ли се? Да, добре те чувам. Чудесно. Здравейте, госпожица Колева. Бихте ли ни казали как протече за вас изборния ден днес в Ямбол? Какви са вашите впечатления? Вие гласувахте ли? Как гласувахте? Актуален репортаж. Здравейте, уважаеми слушатели на Радио ТТВ. Днес ще ви запознаем с госпожа Светлана